Пътнически влак за Лъкатник престига на трети коловоз. А след него ще върви ли влекача? Иде да се качвам. Ще върви ли влекача нагоре? Нема, има плюс маска. Лъкатни сме за то. Айде, момчета. Айде. Къде кучо тук има? Машината. Машината, бе. Thank you.
Не, аз долу късно не е.